Ама нема, аз като Марика я вземала. Какво? Свилината какво? Ке пръгнем да се подигне. Нема. Слава мислива. Мислейте му са. С двете раци бръкай Слободан. Войко бръкай за горе го, хей! Ке викат и дръватура и все прав. Блажи тук се врата около него. Мариела, трябва да се пробва. Ти варила ли себе? Ости на мен и на чепи. Баше остри и нексите. Не. Така. Огино, гледайте, ей. Време Огин, бракачо добър. Войко, двете ръци, не с едната. Ке загоре. Абе и Огино мисля, Войко, бе, рачка няма било. Че я се тръгна, да ми да няма кога да жате. Тебе пътите вчера сол. Расе, не се заебавай, дриши там кога. Пасе, да не викаш отвори море. Има цел свет да ве гледа како е вер се варе. Речи, Вашкия вер. които са бърливи, а вер бара. А Йончо от Преска, Вася. Йончо брака от Ярголица. Дойде си. Мене видите. Йончо от Ярголица Преска бракаше тук. Пръсна го голи нози он брака. Изпръска си сега, уйде си дома, плиги му си сега, изгоре си по нови сте. Кой ке го виде Наташа негова, ке рече, Йоне, бе, дома не бръкаш, на други места бръкаш. Само за бате, айде. Примерно вас то Бойчка не снимай. Май бе да, не мислим. Снимай. Войко, главата дигни на говори како бръкаш. Да те видят кой си, не може да познаят. Аз ми си малко. Айде, смеят те озимо с вас. Кой ще смее? Беки на го наместих на ръст, сега си я маржа. Гледай, кажа името. И аз забракайна човек. Него кизе не го прекали, като не го маш. Горе, neko загорна Войко, но ке види как се въртам. Я бе Огин да ти изгори, това не е ли човек, а? Расе, това беше ти виката ли където долу? И разсипате сите мажни. Направяме крявка. Чек, вас то още се снима. Чекам. Чек филма не е завършен. Вас ке осварта и вер, ти само ги снимай да видиш. Няма да и текне да остават. Ама после вас и на скар да ме снимаш, не само тук кога бръкам. Важи, блажи. Така. А те дойда, че вас... Войко, това е кътък за зимата. Вишки, Славо, вишки леки, най-верки удреме. Повеки. Какво ли ходил тука? Ой, тук Марика надзърне го тай. Кога ги пущаме у интернет како е вер се правил. Ти кажеш я мажа, кой всяка убав мъж? Не? Ама стани да се видиш, що се бръкал. Реки знаят, ти мислят, че Велинко Расе! Треба и броят. Мислят от празната работа и бръкат. Някакъв Марик с С скалка ке бръка или на бръкачите. Ке тепа. Баб Марико, сай теб ти има тук. Снимай он с скалката. Скалката, Васе. И шарена пута само няма, ще отнимеш. Ай, сега докарам. Може сега Васе. Пробайте си го на солата, Даниела. А те, казах ли ти нещо? Що?